20 000 човека в Ел Салвадор наскоро са транзаквали с биткоин върху Lightning Network, използвайки Bitcoin Beach портфела. Всички те заедно са платили $4.98 в такси. Да, правилно разбрахте. Всички заедно. 20 000 човека, да кажем, последната седмица, използвайки този портфел върху Lightning Network, са дали във вид на такси всички заедно $4.98. Знаете, да не отварям Lightning Network wallet в Сатоши. Айде ще го направя. Ще дам сега QR кода, го давам на екрана. Пратете ми биткоини. Буквално. Казвам ви, пратете ми биткоини. Ето тук пиша горе. Значи, само секунда да отворя таковата, че се виждам. Ето тук горе съм написал 5 сатошта, че искам. Натискам done. Ето го QR кода. Чакам да ми пратите пари. Пратете ми пари. Хвана ли го това? Фокуса ще го хвана. Ето, хвана го. Пратете ми пари, чакам. Пратете ми пари, така ще сваля надолу, за да може да видим notification, ако се появи. Така. Да, пратете ми пари, чакам пари да ми пратите. И мисълта ми беше следната, че 20 000 човека, всички заедно, изпращат такива, как се казваше, транзакции. Постоянно. Транзакции, изпращат. 20 000 човека. И накрая какво става? Пращат $5. В същото време, сега ще направя таковата, сега ще направя калкулацията. 20 000 човека, умножено по, как се казваше, аз всъщност плащам 50 лева на месец във вид на такси, защото всеки един период ми струва 1,20 лева. Направо не ме питайте защо в онлайн банкирането, като го ползвам, ми струва 1,20 лева. Само искам да покажа следното нещо. Някой деливърна вече. Виждате ли го? Aminata Gold плюс 5 сац. Някой ми изпрати. И пише такса под 0,01 цента. Най-вероятно е била безплатна. Най-вероятно. Просто заявява под 0,01 цента. Да. Не, това е стоеността на сатошто, а не стоеността на таксата. Да. 20 000, нека само да го умножа, по 20 долара, по 20 лева, това са 400 000 лева. Половин милион лева близо банките прибират на месец, във вид на такси само. Само вид на такси, без нищо друго. И това от стандартни такси, просто от преводи. От 20 000 човека. Ние в България 20 000 човека ли сме? Я да сметнем, колко човек ще имат в България банкова сметка и ще транзакват активно? Според мен поне 2 милиона човека. Чакайте, тук ще извадя калкулатора. Калкулейтър. Така, смятам 2 милиона човека. 2, що не следваш? 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Умножено по 20 лева на месец. Това е много принижени цифри, разбирате ли? Това са много принижени цифри. Защото 20 лева, на мен само таксата месечната ми 15 лева. Месечната такса. Аз 4 превода да направя и аз вече платих 5 лева вид на такси. Аз правя нещо повече. Аз имам такси да плащам, други разходи, не знам си какво е, така нататък. Както е? 2 милиона човека. По 20, това ще са, няма го смятам, 3 нули, още 3 нули, да, 40 милиона. 40 милиона прибират банките просто от обикновените такси. Ми международни преводи, ми превалутирания, ми не знам си какво. Такъв картел, такива печалби, някаква лудница. И следващия момент има хора, които са против биткоин. Тия хора са против себе си. Те просто не разбират. Те не е било, че банките ги преебават всеки божи ден. Просто не го разбират. Давате безлихвени заеми на банките. А те после ви таксуват. Правят печалби от таксите. Аз го сметнах. Аз лично съм сигурен, че на моята банка на година поне 3600 лева печалба и правя. Само аз. А според вас дали тия 3600 лева по някакъв начин ги получавам обратно? Или пък дали им коствам толкова? Колко коствам на банката? Според мен на година изтрувам не повече от 200 лева.
Аз в бранчна банка и на телефон по банката не съм прекарал повече от 2 часа. Колко да е надника на тия служители? 100 лева да е. 200 лева. Ще го завиша. 10 часа на годината съм по телефона с тях. По 100 лева надник. На час 100 лева. 1000 лева им струм. Пак се правят 2600 лева печалба от мен. Вече ми пратиха. Дайте пак, бъдете готови, изпратете сатоща. Сега сигурно няколко човек ще изпратят. Вижте сега какво ще направя. Отварям си моя Blue Wallet. Просто това, което искам да демонстрирам, е безплатна бърза транзакция. Ето вади сега тук, че имам 100 сатоща. Виждате? Цъкам на 100 сатоща, излизам таковата. Има сега там бутон Receive, той е тук долу. Има бутон Receive и Send. Цъкам на Receive. Питаме каква сума искам. Пиша, че искам 10 сатоща. Ето написах 10 сатоща. Цъкам Create Invoice. Някой, който има поне 50, че да ни ви набутвам. Ето сега създавам инвойса. Готов е инвойса. Ето така ще държа надолу телефона, за да може да се види. За да може да се види notification. Чакам някой да изпрати 10 сатоща на този инвойс. Та мисля беше следната, че банките ни гърбят. Банките прибират сумата си я печалби. А в същото време, ето ги, 10 сатоща, тук що видяхте ли? На момента. Това става на живо, в стрим. Разбирате ли? Познайте кой ми изпрати сатощата. Няма си на представа. Няма си на представа. Тук що получих пари. На момента. За секунди стана всичкото. Докато аз кажа някакви неща, докато ги покажа на камерата, докато се стримне, той е с 10 секунди дилей, е това, е стрима, някой сканира кода, тъка пей, получавам 10 сатоща. Нека се върнем много набързо към и тая статия. Защото наистина е много важно. Банките се страхуват, че това може да доведе до появата на паралелна разплащателна система извън контрола им. Извън контрола им. Аз току-що получих 10 сатоща, които имат във вид на левчета стойност 1000 от лева, нещо такова. Има ли значение? Може да направя инвойси за 50 лева. Сега нали не очаква хората ми да рядко 50 лева, така. Но схващате каква е идеята. Децентрализирано, borderless, може и от чужбина да е бил човек, който ми ги е спратил. Наистина не знам. Остана мигновен. Стана без разрешението на никой. Стана без никаква такса. Който е против биткоин? Който е мечка на тема биткоин? Обича да бива преебаван от банките. Аз така го разбирам. Хареса си да си бъде роб. Няма да забравя. Това нещо често се сещам тази мисъл, защото като я чух за първи път, просто ме озари. Иван Иванов от BG Crypto Network, няма да забравя, в един подкаст каза следното. Влизаш в банката, какво си представяш? Добре изглеждащ офис. Влизаш в една болница, какво си представяш? Всичко е остаряло, вратите са остаряли, всичко е остаряло. Едни коридори, едни правени през 70-те години болници. Защо банките, които всичко това нещо, което те предлагат като услуга, може да бъде автоматизиран, може да бъде децентрализиран, преди малко го видяхме, без никаква такса, проблема с разплащането е готов, нямам нужда от банка, имаме DeFi, ако искам заем оттам мога да изтегля. Какъв проблем решава за мен банката? Никакъв вече, никакъв. Тотално думата на английски е obsolete, което означава няма нужда от тях. Динозаври, част от миналото. А болниците, място, където се грижат за нашето здраве, нашето, където особено по-възрастните хора, които наистина имат нужда често и редовно и от сериозна медицинска помощ, тънат в мизерия. Това нормално ли? Как може банките са по-добре финансирани, да са по-добре, с по-високи заплати и всичко от медицинските сестри в болниците? Как може една лелка
Едно момиче ще каже, защото обикновено са по-млади, които стоят за компютъра, цъкат там по някакви готови системи, купуват някакви поленца и няма да забравя, просто ужасно омраза да ходят в банка, защото макарат 100 пъти са подписал на едни същи документи, 100 пъти си пише имената, 3 имена, ЕГН, лична карта, номер, не знам с какво. Викам, аве ей, дайте ми готов принтиран документ, стига сте ми губили времето, само да се подпиша. Буквално аз последните 10 години съм писал най-много текст в банка. Аз съм отвикнал да пиша ръкописно, не че не знам как, не че еди си какво, но просто много рядко вече ми се налага да го правя. Когато ми се налага, обикновено е в банката и обикновено ми дават 5 бланки за 5 различни неща, за 5 съгласявания за някакъв ей такъв пендам от текст, дет не мога да прочита, защото трябва да стоя там 3 часа да го прочита, защото толкова много условия имат за техните услуги. Когато изтарехте лолета в Сатоши, имаше ли Terms of Agreement 5000 такова? Като си направите един биткоин wallet, като получавате биткоин, като спрашвате биткоини, съгласявате ли се на нещо? Не, защото биткоин не е компания. Биткоин е протокол, е мрежа. Не му пука в България ли си, в Северна Корея ли си, в Турция ли си, в Штатите ли си, в Гърция ли си. Въобще не му пука. Той е протокол. Единственото, което те пита е, имаш ли биткоините, които искаш да изпратиш? Ако отговорът ти е да, следващия въпрос е, а откъде ги получи? И проверява предния адрес, и предния адрес, и предния адрес, и предния адрес, докато не стигне до миньора, който ги е изкопал. И тогава биткоин мрежа се казва, аха, тос наистина ги има тези биткоин, добре, сега ще ги преместим. Ако си ги подписал с правилният private key. Та, long story short, банките не те прецакват, преебават те. Ако си против биткоин, си против себе си.